Следващия проблем. Спукан изпускателен колектор, мотора тресе, колата няма мощност в ниските обороти. И съм се захванал с неговата смяна. Тук така съм се напъхал отдолу, сгънал съм се на R малък, за да развия тия 4 болта отдолу, които водят към тръбите, към меката връзка и катализатора. Болтовите вече ги няма. Естествено, 3 дена ги пръсках с WD-40, за да мога да ги развия по-лесно. И така, захващам се с горната част. Освен, че моторът тресе на празен ход, имаше и пушък от двигателния отсек. Най-добре се усещаше като дам газ и отпред си пушеш. Все едно аз пуха отпред на двигателя. Същата работа отзад, крайното гърне, прът. Един сиво пушък такъв доста неприятен, а отпред беше, какво да ви кажа. Сега ще ви покажа точно къде са тия пукнатини. Доколко ще се видя на камерата, не мога да кажа, но поне ще се опитам. Сега, тук може би най-голямата. Най-голямата е тази тук. Освен нея, тук по средата дори се е омаслило. Понеже опела си ми гори масло и го изкарва оттам. Да, както ви казах, тук вече съм освободил болтовите. Тия другите съм напръскал също и се въртят лесно. Трябва да махна тая гъбка, тъй наречена прахосмукачка, и ще извадя колектора от шпилките. Свалих прахосмукачката и се изненадах, че там, където е отдолу тръбичката, отиваща към двигателя, всъщност няма дупка. Ще огледам по-добре отблизо, ще ви покажа, ще изчегъркам с отверка, ще почистя място и то ще си покажа в крайна сметка. Ето тук мислех си, приятели, че тук има някаква дупка. Не знам сега дали колко добре ще се види. Или е забито с нагар, или въобще няма дупка. Така, продължавам с тия 9 гайки. Най-гадната е там отдолу. Ето я. Е там. Но някак ще се справя. Току-що свалих колектора успешно. Развиха се гайките направо с шпилките. Радвам се, че няма скъсана резба останала вътре в двигателя, което ще е доста болезнено за мен. Ето какво представлява от към задната страна изпускателния колектор от главата. Да ви покажа колко много нагар има. Тия канали, които трябва да са свободни, даже и дупката е запушена. Омаслено. Гарнитурата остана на двигателя. Тук ламдата ще я развивам по-късно. Пак казвам, много съм благодарен, че нито една от шпилките не се счупи и не остана парче вътре. Сега, тук положението е следното. Много нагар, гарнитурата си е останала, ето я, ще я махна сега. Да. Ето е гарнитурата. Да. Дупка на нея няма. Това е успокояващо. Добре. И тая тук отдолу също ще сменяме. Преди да сложа новия колектор с новите шпилки и гайки, ще почистя много добре мястото, където ще легне с гарнитурата към двигателя. Видях, че има едни малки дупки под големите, които са пълни с нагар, буквално запушени. С една много тънка отверка ще ги изчегъркам да ги почистя. Гледах руснаците го правят с игла, но аз имам много малки отверки. Важното е крайният резултат. Да са изчистени, въздуха да се циркулира нормално.
Както и долу към тръбата, ще забърша, ще обезмъсля, да е като по учебник, доколкото нали, аз мога сам в домашни условия да се справя. Сега ще ви покажа по-отблизо именно тия дупки, да видите за какво става въпрос. Тук и тия с малките дупки са напълно запушени с нагар. Ще ги почистя. Тук е тая крайната. Ще ги почистя идеално, ще забърша мястото, където ще легне гарнитурата, както и това тук долу. И слагам новия и се надявам да ги няма тия вибрации в мотора. Силно се надявам да ги няма. Тия дупки са яко забити с нагар и мръсотия. Трябва да ги отпуша. Тук в тая даже не може и да я бръкна. За тая тук да не говорим. Така. Ще си почопля тук около час. Важното е да ги отпуша доколкото е възможно. Ще остържа тук също тая мизерия, която е наоколо. И слагам новия колектор. До такова положение трябва да се изчисти. Не знам дали виждате, отверката се подава, другия край се подава там. Тук всичко, тук от горната страна всичко беше в нагар. И дупката беше напълно запушена. Ето. Така. И сега с тая четка обираме всичката тая нагоряла гадост. И същото нещо с всяка една от следващите дупки. И така, приятели, новия колектор вече си е на мястото. Сложих му 8-те гайки, обаче естествено последната е там, 9-та,
Просто не мога да бръкна с ръка да я завия. Винаги има някаква трудност, но съм намерил решение. Тук долу сложих един от болтовете, колкото да фиксирам долните тръби с колектора. Идеята, която ми дойде на ум за последната гайка, как да я сложа след като не мога да бръкна с ръка, е така с удължител, мека връзка и лепило. Силикон за гарнитури, да го залепя тук вътре в ключето, колкото да не падне някъде в двигателния отсек и да я загубя. Да видим дали ще сработи. Идеята е да хване 2-3 зъба на резбата, оттам нататък вече всичко е лесно. Защо пуши, нали? Защото направих една голяма глупост. Не знам откъде ми дойде на акъла да сложа силикон за гарнитури, черен, на тая гарнитурка, която е между колектора и изпускателните тръби. С цел да не се размести като го намествам и да ми избягат болтовете. Голяма глупост наистина. Като запалих, като се нагря колата, сами знаете какво става с тая гума, т.е. силикон. Почва да пуши, ама яко да пуши. Никога не правете това, учете се от моите грешки. Естествено, на следващия ден си отворих допълнителна работа в гаража на комшията, където има канал. Разкачих изпускателните тръби, махнах гарнитурата, хубаво си изчистих с обезмъслител, както и тръбите, никъде дори да няма и петънце силикон. Сглобих, стегнах болтовите, запалих, нямаше вече никакъв пушък. Всичко си беше както трябва да бъде. И така, след като направих 100 км пробег с Вектрата, с новия изпускателен колектор, колата си върви добре. Ускорява си нормално, няма загуба на мощност. Единственият проблем, който остана, е това тресене на свободен ход. На празен ход има една лека вибрация, двигателя тресе. В видеото се вижда, доколкото камерата може да го покаже реално как е, но си има едно претрисане на мотора. И ще се продължава да се търси къде е тая неизправност. Другото нещо, което ми излезе на таблото, е светване на лампата Check Engine. След като проверих грешката, записана в компютъра, излезе P0130, което ще рече проблем с ламда сондата. Обикновено тая първата, която е пред катализатора. Аз катализатор нямам, защото ми го откраднаха преди известно време. И съм с резонатор, както и да е. Това ми показа грешката. Ще се отиде вече на авторизиран сервис,
за да го погледнат, вече да се направи по-обстойна диагностика, каквато аз, нали, в домашни условия не мога да направя. Нека експертите в сервиза да си кажат мнението. За финал на това видео искам да се обърна към всички вас, приятели, за съвет. Ако някой се е сблъсквал с подобен проблем, с такова тресение на мотора на празен ход, моля ви, оставете коментар под видеото, помагайте. За мен ще е от голямо значение и голяма полза да науча нещо от вас. Благодаря ви за отделеното време, че изгледахте това видео и до нови срещи! Чао!